Антон Йохансон, станал известен с предсказанието си за потъването на Титаник и Първата световна война, казва: Персия и Турция ще бъдат завладени от руски войници. Революционери ще подбуждат смут и война в Индия и Египет, за да улеснят окупацията на Средния изток и Европа. Халифатът е един фактор, който ще бъде доста мощен в бъдещето. Премиера този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.